работилницата на Ел България днес са ни на гости колегите от Шнайдер. Нека да видим какви нови продукти са ни подготвили. Здравейте, благодаря за поканата. Днес сме тук, за да ви представим няколко измервателни уреда от гамата ни от шведския производител Торсман. Този уред е вагомер и съответно има и още една опция – измерване на околна температура. Основната му функция е за измерване на влагата в дървени плоскости и в тухлени стени и гипскартон също, като оказва в проценти и със светлинна индикация какъв е процента на влажност и дали може да продължи електротехника да работи при подходящата температура. Изключително лесно се използва, просто се избира какъв тип плоскост ще се измерва като влажност, дали дървена плоскост или тухлена плоскост, и се докосват двете сонди до самата плоскост, за да направи измерването.